За много години на всички сте живи здрави, една много успешна и ползотворна хубава година ви пожелаваме. Добре дошли на пресконференцията на ПФК Берое за старта на зимната подготовка. Пред вас са Валентин Гулев и Димитър Димитров. Познавате ги много добре. Още веднъж благодарим за интереса и предлагам да започваме направо с вашите въпроси, тъй като няма встъпителни думи. Заповядайте, което ви интересува. Десислав. Първо за много години на всички. Господин Димитров, има ли нови попълнения в Берое, които днес ще започнат? Има ли съответно такива, които вече са ясни, но все още не са тук? До този момент нямаме и подписани договори. Водят се разговори, усилени разговори. Надявам се до началото на подготовката, т.е. лагера, който ще бъде в Турция, да бъде окомплектован състава и тези нови хора, за които в момента разговаряме, защото има там да уточнява някакви детали с техните така, клубови и така нататък, да се решат всички проблеми, за да може да започнем с пълен състав на подготовката в Турция. Добре, освен вече оповестените, има ли други напускащи? Поставили сте си конкретни цели за подготовката? Кое са? Ами естествено, че сме си поставили високи цели. Мисля, че няма да има отбор в света, който да няма цели, да няма някакви задачи. Нашата цел, разбира се, е да влезем в тази шестица, в която се борим няколко отбор да влезем вътре. Други напускащи, освен вече оповестените? Ми Бандаловски по взаимно съгласие и Ролъл Кам, което знаете, който там сме се разбрали с него по отношение. Спекулациите на тема Пегов ще коментирате ли за едно право да се? Не, спекулация изобщо не коментирам, защото ако тръгна да коментирам спекулации, сигурно няма да ми стигне цял ден да коментирам неверни неща и слуха. Господин Димитров, казахте все пак, че очаквате до началото на лагера в Турция да ви е окомплектова състава. Колко нови футболисти искате да имате желание да привлечете? И на кои постове? Достатъчно, няма да коментирам точно кои постове. Естествено, за да дигнем качеството и нивото на нашия отбор, не трябва футболисти във всички линии. Сега не искам да бъда конкретен, поради така понятни причини, но искаме да нашата цел на ръководство е да направим отбора така доста по-силен, по-обеспособен и да покажем съвсем различно качество игри в шампионата, който ни предстои. Как стои въпросът с юнош? Четири момчета започват от толкова, някои от тях ще им бъде предложен да постане ръководство? Даже пет ще започнат с нас. Знаете, че в България много трудно да се имат българи, тези, които искаме. Сега се появиха и два клуба, без да конкретизирам кои са, които нацакват с заплати и така нататък. Трудно може да вземем футболисти, които искаме. Затова нашето лице е обърнато изключително много към школата. Ние вземаме 5 човека на лагер с нас. Знаете, че Никола Маринов в последните два мача му давахме и шанси, които той се достави повече от достойно. Смятам, че ще даваме по-голям шанс на нашите футболисти от школата. И разбира се, да допълним с група от чужденци няколко, които търсим усилени на определени позиции и пост. Господин Груев, има ли интерес към някакъв футболист на Берое, страна от чуждестранен клуб? Или български? Конкретно за Компе. Да. Първо, честа Коледа на вас и на всички привърженици на Берое. Само така искам да взема малко отношение по предходния въпрос за Бандаловски и за Елкан. Бандаловски вече така по взаимно съгласие се разделихме. С Ерол изчакваме още няколко дни. Ако имаме някакви разговори и евентуално, ако можем да направим продажба на него, в този ред на отговор, ако не, до края на седмицата ще се разделим и с него по взаимно съгласие. Има интерес основно към двама наши футболисти. Един е Конте от чужденците, другия е българина, предпочитам да не го съобщавам, но така постъпила конкретно в оферта към за нито един от двамата все още няма. Но за Конте има доста така обаждания вече и така да се каже, той има една сериозна клауза, която ако е платят някой отбор, може би ще се стигне до продажба. Ето отбора се борят за двете места, които трябва да получи. Надяваме се, разбира се, искаме да направим тази нужната селекция, за да дигнем бива каза качество на нашия отбор. Надяваме се да успеем. Това всички го желаем. Господин Димитров, съгласен ли сте с подобен тип раздяла с Конте и готов ли сте да реагирате с привличането на нови попълнения?
Вижте, клубната политика аз не съм меся. Край на кажа, финансовите параметри там в клуба не е работа на треньора. Няма треньор в света, който да се съгласява да се освобождава добрите му футболисти, качествените футболисти, но пък казвам, ние сме длъжни да се съобразяваме с тази политика, ние сме длъжни и да намерим достоен заместник на Конте. Работи се в такъв план. Надявам се да успеем, пак казах, до началото на паренството, да успеем да намерим нужните заместници. Добре, в коментара ме по темата Александър Василев. Стали спекулации за неговото бъдеще. Не спира. Аз се да коментирам спекулациите. Не, който реши от това. Аз мразя да коментирам спекулации, казах ви преди малко. Доколкото знам, Сашо Василев има договор с нас. Няма освобождаваща клауза, това, което Левски разчитаха. Така че се изключително зависи от предложението дали това ще устроя клуба и така нататък. Ако устроя клуба, разбира се, че аз нямам думата в случай. Решението е на ръководството. Аз не съм човек, който ще го спира и ще го пуска. Така че това отношение зависи от... Доколкото знам, няма конкретна оферта от цифрово изражение. Да отговоря, няма постъпила оферта наистина за Александър Василев. Тук е момента да кажем, че ние много разчитаме спортното ръководство на бързото възстановяване и на Охене, и на Василев, и на Зоран Юсипович. Направили сме нужното в тая насока да бъдат направени така операциите им в добрите клиники, в Барселона и в Италия на Юсипович, и на Охене, и на Сашо Василев в Барселона. Нещата вървят така добре, надяваме се господин Димитров да ги има на разположение след около месец, да кажем на 100%. Надяваме се. Дано така да бъдат възстановени на 100%. Каква група ще започнете днешния? Групата е много малка, защото ние днес и утре правим прегледи в Пловдив, медицински преглед в Стойния, така че днес ще започнем с 5-6 човека, те, които не са заминали, те пък утре ще бъдат на прегледи. В момента сме около 17-18 човека. Ами тук надявам се до края на седмицата да има няколко такива попълнения. Но пак казах, надявам се, защото нещата не зависят само от нас. Господин Димитров, спомням си, че на първата пресконференция акцентирахте на това, че Бароя се представяше колебливо в защита и може би и това продължи и до края на първия дял от шампионата. Ще вземете ли мерки в тази насока и може би там ли ще бъде най-голямото желание да се промени играта като обект на Бароя? Той Биро се представяше колебил не само в защита, мисля, че и в атака, в двете фази се представяше. Ако трябва да говорим, че аз съм крайно така недоволен от себе си, от това, което отбора показваше, сега не искам да коментирам причини, приел съм ги нещата такива, каквито са, факти, т.е. наследство и така нататък, не искам да се оправдам абсолютно нищо. Отбора, първо, впечатленията ми преди да още в Стара Загора беше, че отбора няма агресия в играта в фази защита. И това нещо се потвърди, когато започнахме. Значи, трябва да намерим нужните хора или нужния баланс в състава, но трябва да повишим тази агресия, ако искаме да играем дисциплинирано отговорно в фаза защита, защото там имаме страшно много големи проблеми и пръснати в това отношение. Пак казвам, търсим и хора с малко повече характер, с лидерски качества, с повече агресия, за да може да променим, и казах, този менталитет, този характер на нашите футболисти. Продължение на новите, ние споменахте, че има разни детайли. Сегашните клуба означава това, че може да бъде заплащан на трансферната на някакво бъде? Не, клубната политика, знаете, че са свободни. Има хора, които могат да се освобождават там, имат някакви детайли, които трябва да се освободят сами. Ние няма да плащаме никога. Други въпрос, колеги, имате ли? Ме понякога тогава благодарим ви, ако искате няколко кадри, заповядайте в 15 часа горе на най-гълния терен. Благодарим още веднъж и до скоро. Спасибо.